Не, Тони сама. Сама ли? Ма тя сама не тръгва. Ето виж сега. Коя е тази песничка, Филип? Еш, пеш, таралеш. Еш, пеш. Дагай, таралеш. Да, ще да стигне заека. Беш! Еш! Беш! Еш! Брум! Еш! Еш! Оранжево небето ли да пуснем? Браво! Сама! Ма чакай, оранжевото... Сега трябва мама да избере оранжево небето. Коя е тази песен? Кой цвят? Оранжево небето. Оранжево небето. Оранжеви тревата. Не, зелена тревата. А, зелена ли е тревата? Да. Добре. Вкъщи. Айде, кажи чао. Чао, Филип.